Гледай! Ужас! Та мотор е страшен. Не взех буста, бе! Детрън, ще има ли те питат? Аз казах, какво ще има, няма да повтарям. Аз не чух. Ако има в плейлистата, да, ако няма, не. А и Детрън, никой не играе по правилата. Вече си няма значение, че съм 13. What the hell? Аз първо, ако излезна, докато е тъмно, няма какво да правя, защото... Аз правя нещата, докато се правя на свето се правят. Да ритам, да... Да се разхожаме и такива неща. Не, винаги има кеф на тъмно да излиза мама, майка ми. Когато ще момиче случай някъде не ме открадне, някъде не ме наби, някъде не ме стресне. Тъмното... Фак, бе! Така че аз дълго спишам. Не, аз по принцип, защото... Нали, излизал съм някой път, обаче... Реално повечето пъти няма какво да правя. Чудо, Хекс, какво ще има след GTA 5? Ще има CS. Днес кога съм Shadow Hex, той е мен. От този път не се разбих. Чу ли бе? Да. Не, първи се на мен. Не знам какво да правя. Си трая! Говори! Давай! Еми, какво да е, нали това искаш? Да се правя на теб. Ти говори, аз ще трая. Не, аз се виждаш където като ме върши. О! Това беше на косъм! Не, това беше... Не на косъм, това вече... Аз не правя така. Само да кажеш. Няма как да не знаеш какво правя. Ама в момента съм сръзочен и малко ми е трудно. Няма значение, да предизвиквам те. Да чета чата, какво да правя? Ама, не мога да игра и да чета чата. Не, аз ще чета, аз съм теб, но ще чета чата, ти ще мениш и играеш. След това не можеш да го представя. Еее! Добре. Какво стана с Mad Max? Еми, ни загледаш и я спря. А така. О боже. Мраза ги тия състезания! Трябва, че си взема хакучуто. Какво? Оня мотора хакучуто, дето е. Не го знам. Какво е това? Един мотор, бе, някакъв... Бракма. Ето сега е момента, в който можете да ме добавите в Snapchat. Както виждате, бота ми пусна тук линк в чата. Не се смей. Оооо, направих го без да се разплёкам. Велико. Пак и през тази скала ще мина, бе. Много не изпусне. Нищо не изпусне, Майфред. 6 състезания. Това е 6-то. Мале, гледам само с периферията на нещо червено се мърда. Това е рампата и си мисля, че чата някой почва да спами с червено. Аз то пит! Човек, аз го настигнах, то още на първото обиколка, аз вече го настигам. Аз съм на втората накрая. Смятай. Ми го казвам през това, че ще спреси ти. Веднага след стрима ще я приема. Ти нещо... Аз, виж аз колко добре се правя на теб, пък ти... Ти нищо не можеш. Мине ти обикновено през цялото време, че те с чата. Като играеш GTA, все едно не знаеш какво правя. Ти да кажеш, скоро си играла. Не. Игра и преди си играла. Ето, но. Най-накрая ще си карам Зенторното. На 16. Чакай, какво? Гаджето му е на 16, що... Защото... По-голямо гадже. Да, защото по принцип... В тия случай обратното... Много често съм виждал някой момче да хване по-малко момиче, ама обратното ми е някакво странно на мене, не знам. Защото в нашата даска има една дето ходи с един от 12 клас, тя 8-ми, той е 12 клас. Така да. Ама нали, тая две главират мене, мате. 8-ми клас, разбираш ли? Значи това е бати израз като човек, аз като даааа, някой... Колко аз съм две глави под те? Почти. Брат, аре де, гледай сега как ме прецакваш.
Всъщност в моето даско има така, в твоето няма. Чаткаш ли? Чаткаш ли? Пак ми се правиш на мене. Ти се правиш на мен, но нещо, че не ти случва. Ох, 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 ох. Значи тия ме торпорират. Тия ме торпорират. Това състезание ще стане пълен фейл. Точно това. Нали предните станаха добре, ама това... Шадо, кога ще цъкаш, ще цъка към цене изведнага след GTA. Мазния фейс не може да се види. Нищо, аз ти го знам, мазния фейс. С шоколада. Още... Ти не ядеш... Да, ти ядеш шоколад, аз не ям шоколад. Обратното, ти си мен. Да. Ми, значи... Ти каза... За всички в чата, които не знаят, в момента аз съм Shadow Hex, а той е... Ох, аз се обърках малко с това и... Какво бе ти си мен, аз съм теб, какво му... Да бе, това за шоколада нещо го каза объркано и... Брат, стой далеч от мен, моля ти се, не ме докосвай. Стига де! Че една густ! Да ми се бута под колата. Не съм малък, бе. Фу! Не си малък, ти ще кажеш, че не си малък. Според мен не си малък, пък не знам. Аз съм на 17 и смятам, че още е рано за такива неща, пък... Ти на 13. Ти си на 15, не си на 17. Значи човек, толкова ли не можеш да се помниш? Стига да е! Глед, сега разконцентрирам се така. По-скоро ти се разконцентрираш, защото ти губиш. Да, аз се разконцентрирам. Не бе, ти си мен и играеш GTA. Да, знам, това говоря. Еми, значи ти се разконцентрираш. Ти, защото ти си мен. Изфърлих се като... Ти си мен. Да, и ти играеш GTA, не аз. Не, ти играеш GTA, не си мен. Чаткаш ли се? Ама... значи до някъде съм теб, до някъде не съм теб, защото... Реално ти играеш GTA, реално аз играеш GTA, ама ми казваш, че... Аз трябва да съм тебе, реално аз няма да играя GTA, значи. Не. Обаче просто след едно, аз играя GTA и стримвам. Така кажи абсолютно... 50 на 50 си мене. Значи, представяш се за мене, обаче... Представям се за теб в чата ти. Но не, аз не съм пуснал стрим сега. Даже пускирот ми говори. Ти си пуснала. Обърках се, брат, и аз се обърках. Значи, иначе аз съм нея, обаче аз не стримвам, а тя стримва, а иначе тя си тя. Ти мен и стримваш. Ставаш ли?